Здравейте от Слънчев Израел! Това е второто видео от серията Да водиш към успех. Докато го снимам, остават часове до новата година и всъщност е точно времето на поставяне на те наречени новогодишни резолюции. Направена на равносметка какво сме направили и какво сме свършили през изминалата година и какво искаме да подобриме в себе си и в живота си и в бизнеса си през следващата. И целите, сигурно знаете, че са неща от най-важните за постигане на успехи. Казват, че за да имаш успехи трябва да умееш да поставяш цели и да ги постигаш, нали? Както и всеки лидер трябва да умее да прави същото. Въпреки това много хора въобще не си поставят цели. Някои от тях въобще не осъзнават, че трябва да го правят, други осъзнават, но така и не го правят. А много от тези, които си поставят цели, никога не ги постигат. Или поне не всичките. Някакси малко на случайен принцип. Работи и с хора, които си постигат целите. Всяка цел, която си поставят, я постигат. Цел след цел, цел след цел, но не са удовлетворени от живота си, не са щастливи от живота си. В наши дни така много е важно да си поставяш реалистични цели. Това някакси е модерно. Всеки си поставя реалистична измерима цел и ползва всякакви модели за това. И всъщност е разбрано погрешно, защото почваме да си поставяме сухи цели, които въобще дори не искаме. Често, като го питам мои клиенти, като работя едно в едно или в обучение за техните цели, в гласа им, като ми отговарят, усещам скуката. Как им е скучно собствените им цели. Просто защото си ги поставили по начин, който въобще не ги ентусиазира, въобще не ги зарежда с енергия и няма как да ги постигнат или дори да ги постигнат, това просто ще измучи енергията от тях и те просто ще рухнат в един момент. От сорта на цели искам да отслабна 10 кг. Искам да имам стабилен бизнес. Искам да имам собствен бизнес, за да съм свободен. Или искам да имам стабилна работа или хубава работа. И сега съм сигурен, че това не е това, което наистина искат. Те спират наистина на желанието си, това, което искат да опишат, защото смятат, че не е реалистично. Защото това е част от се получи от част от културата, да не се изхвърлиш. Да не е нещо така твърде голямо, твърде нереалистично, твърде грандиозно. А много често това е, което искам. И за да имаш нещо, което да те привлича, ако искаш да имаш успехи, ако искаш да си лидер на собствения си живот и да го водиш там, където искаш да стигнеш и да стигнеш там и да го изживееш всеки един момент, трябва да имаш по-голяма цел. Или мисия, или визия, или както искаш да наречи нещо, което е абсолютно нереалистично. Постави си глупава цел, която сърцето ти знае, че иска, но ти може би в много моменти си мислиш, че това не знам дали е възможно, не знам как да го направя. Няма значение. Това, което ни пали не е как. Това, което ни пали е защо. Защо и какво. Какво искаме за нас, какво искаме да изживяваме, защо искаме да го изживеем. Постави си цел, голямата цел. Това, което ако погледнеш в края на живота си към мен и кажеш, окей, наистина не съм живял на празно. Живях един страхотен живот, пълен с енергия и мотивация. И тази цел не е нужда да е някаква професия, дори не трябва да е нещо съвсем конкретно. Или професия, или фирма, или каквото точно искаш да имаш цел. А по-скоро усещане. Как искаш да преживяваш деня си? Как искаш да преживяваш седмиците, месеците си? Как искаш да се усещаш? Кой искаш да си ти? И това предполагам, че го знаеш. Може би не. Има много хора, които ми казват и Сара, не знам каква е моята мисия. Не знам каква е моята голяма цел. И да, за някои хора е много лесно, те някакси много добре знаят. Винаги са знаели и просто им идва и така. За други, от които и мен самия трябва да седне и да пише и да пише и тогава да дойде. А понякога и тогава не идва и трябва да живееш още повече, да изследваш неща и да видиш, да изследваш своите ценности, да добавиш дълбоко в себе си и да разбереш какво наистина е важно за теб и защо е важно за теб. Ако си поставиш така цел, тя ще бъде като твоя пътеводна светлина, която ти винаги ще можеш да следваш и всъщност ще ставаш сутринта с енергия и ентусиазъм, за да вървиш към нея. Въпреки че, може би дори никога няма да я стигнеш, но тя е нещо, което може да живееш дори от днешния момент, защото е усещане състояние. И около това състояние вече може да сложиш и другите цели. Да, в някои моменти трябва да отидем до неща, които са така заземени. Конкретни. Окей, каква е моята следваща стъпка? Но да го правим по начин, който ни ентусиазира. Да помниме защо го правиме.
Защото често дори хора, които имат мисия, които знаят каква е тяхната мисия, каква е тяхната визия, забравят за нея и в бързината на всекидневието изпълняват цели и ги постигат, но се провалят в мисията, защото не изживяват това, което се искат да изживяват в живота си. Тогава какъв е смисъл? Така че искам да ви призова и всъщност това ще е домашното след това видео, е да помислите, да седнете, да вземете 1 час, в който да помислите какво наистина искате. Да помислиш какво искаш от живота си или от здравето си. Може да избереш за живота си като цяло или конкретна област, но наистина така, финалната цел, крайния път, нещо, което е най-голямо. И как искаш да живееш себе си? Как искаш да се усещаш? Какво искаш да преживяваш? И седни и вземи време да го направиш, да помислиш, да дори затвориш очите си, да помедитираш и да пишеш, и да пишеш, и да пишеш, и да видиш какво ще излезе. Без цензура. Не мисли как. Не мисли дали е реалистично или не, или дали е готино или не. Това е важно на тебе, какво е важно. Какво ти как говори отвътре. Същността ти. И след като го направиш, след като имаш своята така голяма цел, искам около нея, вече за да е по-практически, да сложиш 3 неща, 3 действия, които да те водят към тази цел, които да ти помагат да го изживееш още днес. Или, да кажем, от утре сутринта. 3 неща, които да са изключително прости. Неща от сорта на да поспортуваш малко сутринта. Или да си направиш здравословна закуска, си направиш фреш. Или да прочетеш книга. Неща, които като ги направиш тези 3 неща още сутринта, да те изпълни с енергия и ентусиазъм, че ти вече живееш това, което искаш да изживяваш. Още преди да си излязъл от вкъщи. И наистина те съветвам да не отиваш към някакви сложни неща, които трудно си изпълняват. За сега го остави за 3 неща, които да подкрепят твоята мисия, които да ти помагат да изживееш твоята мисия или мечта, или както искаш да наречи. И да можеш да ги изпълниш много лесно. Сигурен съм, че има такива. Разбира се, ако някой от вас има въпроси към домашното или нещо не му е ясно, може да се свърже с мен. И освен това, ако ти е харесало видеото, може да се регистрираш и на YouTube канал, за да получиш и за следващите видеа. Благодаря ти.